Класицизъм. Класицизмът е литературно направление, зародило се през 17 век във Франция, което означава интерес към античната класика и подражание на нейните цивилизационни образи. Класицизмът си поставя за цел да извади на показ обществените пороци и да даде ясен пример за подражание. Предпоставки за появата на класицизма. Първо, разочарование от възможностите на хуманистичния идеал да направи света по-добър. Второ, разрушителните войни, водени в Европа. Трето, завоевателните стремежи на Испания и Великобритания да колонизират света. И не на последно място, войните на европейските страни с Турската империя. Характер на класицизма. Строг рационализъм. Култът към разума, рациото, е основен критерий в изкуството, предопределен от рационализма на Рене Декар. И неговата мисъл мисля, следователно съществувам. Революционното ядро на тази философия се съсредоточава в непризнаването на всякакви авторитети. Пътят към познанието се основава на съмнението. Второ, култ към каноните на гръцката античност. Писателите класицисти се интересуват преди всичко от обществената характеристика на човешката личност, от трайното и вечното в нея. Естетическата позиция, от която изхождат, е схващането за неизменната природа на прекрасното. Така достигат до извода, че в определени исторически и културни епохи естетическият идеал е бил постигнат. За тях такава епоха е античността. Изводът е, че трябва да се подражава на древните, щом те са достигнали идеала на абсолютната красота. Ето защо в класицизма липсват оригинални сюжети. Естетиката и художествената практика на класицизма съвпада с втората половина на 17 век или управлението на Луи XIV, наричан още Кралят Слънце. Ръководно начало в архитектурата през тази епоха става девизът «Истинската красота е в простотата». Използват се образци на гръко-римската архитектура. Характеризира се с чисти линии, строги и ясни пропорции и уравновесена геометричност в композицията. Забележителни паметници във Франция това са дворецът Версай, Пантеонът и портата Сен-Дили в Париж, Старият музей в Берлин, Минният институт в Ленинград и други. Продължение и завършек на класицизма в архитектурата е стилът ампир. Отличава се с богата декоративност, използваща предимно военни символи, лаврови венци, кръстосани мечове и други. Известни паметници: Триумфалната арка и църквата Свети Мадлен в Париж, Исикаевската катедрала и Михайловския дворец в Ленинград. Ценности на класицизма. Високи ценности. Лоялност към краля. Всички писатели са длъжни да подкрепят краля. Чувство на дълг. През 1635 г. се създава Френската академия, която цензурира и насочва литературната продукция, бди за чистотата на езика. Средни ценности. Труд, честност, разумност. Ниски ценности. Всичко, което се разминава с нормата. Естетика на класицизма. Класическата естетика воюва за ясно, стройно и хармонично изкуство в духа на античната традиция. Интерес, характерен към човешката психология. Писателят не е всестранно надарена личност. Той е само писател и, в най-добрият случай, и историк. Художествена иерархия. Висши и нисши жанрове. Има рационалистична подоснова, а от друга страна се обуславя и от иерархията в обществото. Социалистична теория за трите стила. Висок стил.
Това са ода, трагедия, жанрове, в които героите са царе и аристократи. Среден стил – повечето от жанровите в лириката и отчасти комедията. Нисък стил – всички явления от народната култура, от градските низини и селото. Основополагащ принцип на класицизма. Това е правилото за трите единства – единство на място, време и действие. Единството на време. Едно театрално представление трябва да продължава 1 или 24 часа. Единство на място. Постоянен, конкретен и семпъл декор, за да не се отклонява вниманието на зрителя, а да се фокусира върху героя на сцената. Единство на действие. Наличие на някаква пречка и преодоляването. Винаги е ясна съдбата на персонажите. Няма подтекст. Изводът от пиесата е категоричен. Неговият смисъл се свежда до нравствен урок за зрителя. Нравствен канон. Всяка нравствена добродетел е добродетел, доколкото верността, лоялността и спестовността утвърждават държавната власт. А всеки нравствен дълг – глупост, скъперничество, измамничество, желание да се прескочи в друго обществено съсловие са вредни. Те пречат на краля да упражнява абсолютната си власт или разстройват ясните структури на обществото. Извод. Класицизмът е естетически и художествен израз на абсолютната феодална монархия. Като теория, класицизма се изгражда върху нормативността. Класицистическата литература има подчертана диалектична насоченост. Представители. Никола Буало, първият теоретик, който в западноевропейската литература развива естетическите принципи на едно определено литературно направление в своята книга «Поетическо изкуство». Пиер Корней, драматург, автор на трагедиите Сид и Хораций. Жан Растин, драматург, автор на трагедиите Федра, Баязит и Фигения. Ла Фонтен, автор на множество басни. Шарл Перо, най-добрият френски автор на приказки. Жан-Батист Молиер, френски драматург, режисьор и актьор. Роден на 15 януари 1622 г. в Париж, починал на 17 февруари 1673 г. в Париж. Бащата произхожда от род на търговци, тапицери, заможни буржуа, чиято състоятелност стига до там, че бащата на Молиер купува титлата придворен тапицер и я завещава на сина си. Молиер завършва Клермоновият колеж през 1640 г. и заминава за Орлеан, за да следва право. Напуска училище след 2 години и работи като юрист. През 1650 г. става директор на пътуващия театър. Постепенно Молиеровият театър се утвърждава, славата му се разнася из цяла Франция. През 1658 г. неговият театър се установява в Париж. Трупата на Молиер получава разрешение да изнесе спектакъл в караулната зала на двореца Лувър в присъствието на краля и неговия брат. Молиер представя фарса си Влюбения доктор и успехът надминал всички очаквания. Трупата получила разрешение да играе на сцената на придворния театър Пвипортан през 1661 година. На 17 февруари 1673 г. при представяне на последната му комедия «Нимия болен», в която играе ролята на Арган, той умира. Католическото духовенство, което Молиер така талантливо усмивал, отказва да даде разрешение за погребението. Съпругата на Молиер, Арманда, потърсила съдействие на краля. Той разрешил погребението да стане без тържества. Заравят го вечерта зад гробищната стена, където погребвали самоубийци и некръстени деца. Творчество. Фарс. Комедия на интригата. Сенгреал 1660 г.
Поневоля доктор, 1666 година, Мнимият болен. Комедии на нравите. Училище за мъже, 1661, Училище за жени, 1662, Буржоазата благородник, 1670 година, Смешните фантазиорки и други. Комедии на характера. Мизантропът, 1666 година, Тартюф, 1664, Дон Жуан, 1665, Скъперникът, 1668.